Президентът Росен Плевнелиев призова за пълно отваряне на архивите на Държавна сигурност. В специално видеообращение държавния глава заяви, че има опити документите на комунистическите служби да останат непрочетени, както и за създаване на паралелна реалност и митове. За Тодор Живков като човек от народа, за добрите сътрудници на Държавна сигурност, като удобно се забравят лагерите, затворите, упорито се търсят причини и средства документите на комунистическите служби да останат непрочетени, за да се манипулира истината, както е удобно за някои. Държавният глава призова за пълен достъп на хората до документите на комунистическия режим. Мина четвърт век. Няма какво повече да бъде тайна. Всички документи трябва да бъдат събрани на едно място и предоставени на Държавния архив. Нека всички имат достъп до тях. Няма нужда от посредник между нас и истината. По традиция днес е денят за почет към жертвите на комунистическия режим. Плевнелиев определи като черна дата 1 февруари 1945 година, когато комунистическия режим екзекутира без съд и присъда 150 видни българи. Не само е избит цветът на българската интелигенция и политическия елит, но е и направен опит да бъде брутално смазана всяка проява на гражданска активност и доблест. Днес българският народ задава много въпроси и търси решение как да се противопостави на задкулисието, на недоизказаната истина за комунизма и неговата тоталитарна държава. Около 200 души почетоха с молитва жертвите на комунистическия режим при мемориала до НДК. Полиция отведе 5 младежи, определени от присъстващите като провокатори. Младежите издигнаха снимки на Гео Милев, Александър Стамболийски, Никола Вапцаров и Вела Пеева. Лидерът на ДСБ Радан Кънев категорично отрече твърденията на експерта по международната сигурност Алекс Алексиев за финансиране на реформаторския блок от чужда държава. Той и останалите лидери на формацията са във Варна за представяне на гражданския съвет на блока. Репортаж на кореспондента ни Даниела Стойнова. По повод твърденията на Алексиев, че реформаторския блок се финансира от Ердоган и Турция чрез партията на Касим Дал, Кънев посочи, че който твърди подобно нещо, трябва да го докаже. Ако той прави твърдение за незаконно финансиране на